Жители на няколко села от Старозагорско вече втори месец са притеснени от честото прекъсване на тока. Електрозахранването в Винарово, Стоян Заимово и Могилово прекъсва поне по 6 пъти дневно. В село Винарово дори водят дневник стоковите удари. Над 140 души са се подписали в протестната подписка с искане проблемът да бъде отстранен. За проблеми с тока съобщават и от селата Яздъч, Яворово и Ракитница. А от токовите удари техниката на хората изгаря. И развали са фризера и не работи. Казаха, че не става. И свърлихме го. Сега телевизора и той се разваля. Отворя хладилника, той, фризера, той теле отпуснат. Много нещо ми се унищожи. От енергоразпределителното дружество признаха за проблема и го обясниха с комплексни причини. Метеорологичната обстановка и планови ремонти. Уверенията на компанията са, че до края на седмицата казусът трябва да бъде разрешен.